Ко иска дошла да бие? Искаш ли? Айде, Ладо, видиш колко е лесно. Фасулска работа, а така. А, браво. Ей, тъй. А на тънка струйка се слага вече, като казват големите готвачи, темперираната застройка, т.е. изравнената температура на жълтъците на кисълто мляко. И като я сложим, остава само да изсипам олиото и да почваме да хапваме най-сладката работа от цялото занятие. Сабурджанска сърба. Айде да хванем помечки. Да започваме да се подготвяме. Предлагам да започнем да опитваме от вашите изделия. Да. Още една за новодошлите, за представите. Пекарна, синове Атила и Аталай в град Приморско. За нас е удоволствие да присъстваме в този празник с нашите изделия. Да ги кажем какви са изделията. Корабийки, малки кифрички с шоколад, с топено сирене. Добре, да започнем да даваме по-малко и аз сега завършвам супата и започвам да засипвам. И за всеки ще има да си тръгне топла чорбица в топлата приморска вечер. Ще стане супер! Извинявайте, нямаме метър и половина ръб сега. Нямаме метър и половина ръб сега. Чудесен празник! Чудесен празник! Чудесен празник, да. Благодаря! Благодаря! Да. Да. Да.